Сега ще ви покажа как се прави невидимо свиване, т.е. от две бримки в основата да получим една, като това да се постигне с минимални дупки на резултата. Това, което бих препоръчала като начин за постигане на този ефект е да се изплитат не целите предна и задна бримка на основата, а свиването да се извършва само в предните бримки или предните клубчета на двете бримки от основата. Това, което правиме е да ползваме само предното клубче тук. Като в случая не изкарваме конеца, както правим за стандартното по този начин, а прекарваме и извиваме куката и прекарваме веднага след това през второто предно клубче и издърпваме конеца едновременно през двете, като завършваме подобно на обикновения нисък пълнеж. За сравнение, при стандартното свиване се ползват двете клубчета, изкарва се една бримка, изкарва се втора бримка и се изплитат. Докато тук отново ще демонстрирам, се използват само предните клубчета, без да се изкарва по средата допълнителна бримка. Това е.